И здравейте, това е втори епизод от... Пазни да ти кажа нещо. Синглплеера. И здравейте, тук съм с нова кола, с нови пари, с нова ролка от туалетна хартия. И даже написал subscribe бия как. Monster Tag them started. Okay. Аз то обичам. Аз направих сървъра на CS с плуги. Ако ще бъде да цъкаме в моя да снимам. Той вече в моя не лаги. И пиха, Има ли плагин за года на камера? Не. Това е разпаун. И пиха, Кой спами? Стига си спамил ти. Окей, аз знам какво правя, че не мълчи, бе, цигани. Кой? Ти ли си цигани? Кой знае? Ама той иска да снима оцелява. Не го иска. Полудял фен! Не е ли полудял фен? Сега ако се забия някъде не мърдне ти. Как се забих? И здравейте! Аз започнах. И здравейте, сега ще купим една... Бричка? Точно. На тази се изпука на гумите, съжалявам. И на тая... Знам, че знаеш. И на тая... То знаеш какво ме пише? И на Искам тая... да знаеш, че зная, знаеш ли? И на тая... Не, И на тая... И на тая... Оказва се, че на всички... Чуй, оказва се, че на всички коли гумите им са спукани, така че нищо няма да купуват. В момента излъчвам предаването си от Перник. Ейй! Я просто малко ще добавя... И здравейте, бруталчета, отново сме тук с моя канал. Така, относно за днескашната тема, сме на тема няма ли някой да ме убие.com или по-скоро сме на Give me kill, I'm Hello please me kill please me Thank you. Goodbye, kill. Goodbye and my Q. Ох, не. Той хем не знае английски, хем говори. Геймплей. Аз не знам английски. Аз малко повече знам така. И като... Кой? Така като почваш клипа се казва Hello guys. Аз няма да снимам на английски клиповете, гомно. Не на теб. И Blind Monkey. Аре да умрете, а какво ще кажете? Crossfire BG. Той е известен със сървъри. В България. Да, тя се абонирай. Убили тапанач. Това от мен, надявам се да ви харесало и следващия път ти абонирайте за мен.